Здравейте на всички и добре дошли на първия Lunch and Learn за тази година. Това е една традиция, която се изпълняваше в нашата фирма преди време, но след доста дълга пауза и разширението на нашия екип, мисля, че е добре да сложим началото на тази хубава традиция. И тъй като последно време имаме доста въпроси от различните екипи за технологиите, в случая блокчейна и относно транзакциите. Затова днешната презентация ще покаже някои основни концепции, които всеки е добре да знае, за да може да върши работата си по-добре. Така че към момента това, което ще презентираме, няма да е задълбочена информация, ами ще бъде малко по-отгоре на айсберга и няма да задълбаваме надолу, за да не затормозяваме хората с твърде много технически детайли. Така. И сега, какво представляват транзакциите? Транзакции се извършват още от, не да знам, много хиляди години. Още в миналото хората са разменяли различни видове валути или стоки. Съответно, може да видите, че на картинката е изобразено как се трейдва goods, services и financial assets. Това са може би три от най-основните неща, които в днешно време се използват транзакции. Сега, транзакциите в блокчейна. На първо място е трейдване на асети. Тоест, разменяме различни коини, биткоин, етериум и така нататък. Друг вид е екзекюшън на код. Това е свързано повече с смарт контрактите, които навлизат с Ethereum и други подобни чейнове. Също така, в последно време транзакциите се използват и за сторич. Тоест, ние съхраняваме определена информация, съхраняваме информация за историята на преминаването на едни средства от едно място на друго, както и в случая NFT-та и свързано с Gamify. И сега ще започнем. Днес ще разгледаме два основни типа транзакции, които ще бъдат на Bitcoin-alike chains и Ethereum-alike chains, тъй като те са може би най-разпространените и най-широко използвани. Всички останали са някакви производни на тях. Първото нещо, което определя един Bitcoin-like chain, са UTXO-тата. Тоест, всеки един чейн има UTXO. Какво означава UTXO? Unspent Transaction Output. Най-вероятно на половината хора това нищо не говори, тъй като не е толкова добре изказано, но реално може да си го представите като една банкнота. Вие всеки ден отивате в магазина, когато плащате с кеш и какво имате? Някакви банкноти по 50, по 10, по 20 лева, по 1 лев. Съответно, всяка една от тези банкноти може да бъде репрезентирана с едно UTXO, т.е. той има една стойност. И когато ние направим една транзакция или решим, че ще плащаме нещо с тези пари, ние даваме тази банкнота, която покрива определения amount и след това получаваме ресто в замяна, което е друга банкнота или друга монета и ние пак имаме от нея. Съответно, докато се извършват тези транзакции, тези UTXO-та, които ние сме дали, няма как да ги използваме. Това е следно, отидете в магазина, жена ви плаща на едната каса, вие плащате на другата каса и какво се случва тогава? Ами, само секунда. А тук е супер яко. Нямаме. Добре. Та, вие плащате на едната каса, жена ви плаща на другата каса. И двамата сте дошли като семейство с една банкнота от 50. И какво се случва тогава? Докато аз плащам и моята касиерка се бави, защото не може да ми развали 50 лева, жена ми си ще стои и няма да може да плати, защото тя е разполага с никакви средства. По същия начин е UTXO-то. Тоест, ако имаме едно UTXO, което трябва да използваме за определена транзакция, какво става с него? Блокира абсолютно целият ни амаунт.
Това означава, че докато не се изпълни транзакцията, докато не сме получили остатъка или в случая арестото, няма да можем да използваме баланса си, което до някъде е минус. Сега може да видите, че на диаграмата сборът от инпутите е 1,2, аутпута, който излиза е 1, а в същото време имаме 0,99 като ресто. Това се дължи на взетата такса и какво представляват таксите. Доста така добър пример е, отивате в магазина, искате лелката да ви развали 50 лева, обаче тя ви казва, ми съжалявам, няма мога да ги разваля, нямаме дребни, не искаме да развалим 50, затова ти отиваш и купуваш едно пакетче дъвки за едно левче и така плащаш 50 лева и тя трябва да ти върне 49. Общо взето е подобен начин. Сега, previous transactions, това представляват други входящи транзакции, т.е. това са един вид банкнотите, които се събират на куп и създават една нова банкнота, която излиза и ресто, което ще бъде също друга банкнота. Сега, малко повече за таксите, как се изчислява една такса на тези транзакции. В повечето случаи това се случва, когато се вземе големината на транзакцията в байтове и се умножи по съответния рейт. В случая има доста сервиси, които предоставят това каква е цената за един байт на транзакция, но когато тя трябва да се построи, ние няма как да знаем колко има като такса. Съответно, ние трябва да заберем достатъчно пари, така че да покрием тази такса. Заради това при създаването на транзакции, това, което ние правим, е, че събираме всички инпути, които имаме, определяме примерно двойно количество или малко над количеството, което искаме да вземем и така можем да предположим каква би била потенциалната такса и да добавим или да извадим съответните инпути, за да може тя да бъде покрита. Тъй като това е динамично, не може да бъде изчислено с супер голяма точност в този тип чейнове. Сега, как се случва това? Ами, средната големина на един инпут е 102,5 байта, на един аутпут 31 байта и хедър сайза е около 10 байта. Съответно, ако имаме примерно 10 инпута, 2 аутпута и един сайз, ще имаме 1025 и 62, 1087 и 1097 байта ще ни бъде големината на такава транзакция. Което, когато се умножи по FIA, който се изчислява в Сатоши пар байт, получаваме колко би била хипотетичната такса за такава транзакция да бъде пусната в блокчейна. Съответно, тъй като това е предположение, почти винаги имаме ресто, освен когато не използваме целия си баланс. Когато използваме целия баланс, това, което се случва, е, че добавяме абсолютно всички инпути, определяме пак теоретичната такса и съответно ще имаме само един аутпут, който ще бъде общия баланс минус тази такса. И сега може да си поговорим малко за Ethereum-like чейновете. Ethereum, от друга страна, за разлика от биткоина, който беше като кеш, може да си представите, че е банкова сметка. Вие имате целия баланс вътре и може да използвате целия баланс, когато искате, както искате, независимо от това дали сте дали, примерно, както беше примера с 50 лева на двете каси. Нямаме такива ограничения от UTXO-та. Съответно, тук на диаграмата може да видите, че имаме различни стейтове и примерно имаме един externally owned account, който има определен баланс. Създаваме една транзакция. Ако тя е Ethereum транзакция, просто се променя стейт. Когато тя бъде одобрена от съответните валидатори, балансите се апдейтват и всичко е страхотно. От друга страна, може да имаме и смарт контракти, които могат да видят други смарт-контракти и така по веригата надолу и могат да се създават доста големи чейнове.
Сега, най-общо казано, какво представлява един смарт контракт? Това е един executable, който стои на чейна. Тоест, ние създаваме една дейта като поле, което се изпраща на чейна, то успява да го декодне, вика коя, разбира коя функция иска да се извика, разбира какви параметри са подадени, извършва това действие on-chain. Съответно, в момента в който ние изпратим транзакцията, не сме отговорни за изпълнението на този, на тази функция или на тази заявка. Сега, едно от най-сложните неща при Ethereum-like чейновете е как се изчислява таксата. Тъй като там имаме различни скорости на транзакциите, т.е. колкото повече плащаме, толкова по-бързо ще ни бъде изпълнена нашата транзакция. Съответно, може да видите по простата формула. Отдолу имаме цената, която се нарича gas price. Имаме 21 000, което е gas лимита, което се равнява на съответния G-Way, което е GigaWay, и което може да бъде трансферирано към Ethereum или съответния друг coin. Съответно, какво се определя това? Колко ние сме готови да платим, за да бъде екзекютнат един даден кол. Тоест, казваме, че ние зареждаме, примерно, в резервоар 21 литра и искаме да стигнем до Перник. Да, да, ама ние може да не изразходваме тия 21 литра и да стигнем там. А в същото време, ако тръгнем към някъде другаде, те могат да свършат и ние няма сме постигнали желания резултат. Сега, някои от коловете, които ние използваме, са Approve, Swap и Transfer. Или повечето хора ползват като обикновени потребители, тъй като ние като девелопери използваме доста повече от тях. Какво прави един Approve? Approve транзакцията дава достъп до твоя акаунт. Представете си, че сега сте влезнали в един онлайн магазин, казвате, че искате да плащате с карта. И тогава какво се случва? Отваря ви се WebPOS терминал, въвеждате си данните за картата, попълвате си банковата сметка и после изведнъж се появява една 3D верификация. И това реално представлява Proof транзакцията в блокчейна. Ние казваме на нашата банка, че разрешаваме на определения сайт или на определения магазин да използва нашите пари. И съответно той може след това да достъпи сметката, да дръпне тези пари, ние да платим и да получим съответния продукт. Тук е по абсолютно същия начин, но всичко се случва on-chain и апрувваме, т.е. разрешаваме на други контракти да могат да използват нашите средства и нашия акаунт. Сега swap, транзакциите, които се използват, е буквално взимаме един тип токени или коинове и след това ги обръщаме за друг тип. Това е следно да имате многовалутна банкова сметка. Може да си обръщате от евро в долари, в лева и по всички други възможни варианти по съответните рейтове. И трансфер е просто за трансфериране на средства от едно портмоне в друго. Сега, има и хибриди. Какво представляват хибридите? Някои от тях са Hydra и Qtum. Ами хибрида е като Bitcoin Chain, т.е. използва абсолютно всичките същи неща. UTXO-та използва по същия начин се изчислява таксата абсолютно всичко, но също така използва и EVM. Това според вас какво може да доведе като плюс или като минус? Каква би била разликата, примерно при таксите или какви биха били проблемите? Мисля, че всички... Да. Ethereum Virtual Machine. Тоест, представете си го, смарт контрактите живеят в EVM-а. Така те могат да бъдат екзекютнати. Тоест, създаваме си една виртуална мрежа, където този контракт може да бъде екзекютабъл. Валери, само ще искам да те помоля да повтаряш въпроса, когато някой го зададе от стаята, защото не се чуват.
Да, да, точно. Според тебе това какво може да доведе? On the top of my head, не съм сигурен да е така, но може би по-трудно калкулиране на фила. Да, да. Фия при хибридите се калкулира, като се вземе газ прайс и газ лимит, който бихме използвали за определен контракт кол. Да, да, обаче това като се сложи в един output, ние трябва след това да заделим и достатъчно за големината на нашата транзакция. Съответно, съчетаваме газ прайс с газ лимит плюс големината на транзакцията, за да може да изчислиме даден фи. Малко извинявам, може да повтаряш въпросите, че не се чува. Да, въпросът... Да, окей. Добре, какво, до какво друго може да доведе, освен че имаме контракти на Bitcoin Chain? Добре, никой, нищо, айде работим с това толкова много време, никой не знае. Сигничерите какви ще са различни? Имаше отговор, че сигничерите ще бъдат различни. Не, сигничерите са си същите. Тоест... По-сложно са ми каста на адрес, тъй като Bitcoin формат е един, после в този обикновен машина е друг. Това означава, че ние при различни операции трябва да преформатираме, което е основното проблем, който срещаме. Един от отговорите беше, че има разлика в адресите при VM и Bitcoin Lite. Да, така е. Тоест, реално енкодинга е различен, адрес си, форматът е различен. Да? Единият си е Base58, който е Bitcoin Lite, а другия си е HEX. 160. Да, и HEX 160. Да, това е така, което допринася за когато се извършва трансфер или нещо друго, доста пречи и трябва да бъдат конвертирани от един тип в друг. Другото, което според мен е доста неудобно, е това, че може да блокираме доста UTXO-та и това ни връзва доста ръцете, когато искаме да направим някакъв друг кол. Тоест не можем да направим няколко различни кола едновременно, или един след друг и те със сигурност да бъдат екзекютнати, защото може да не може да заделим толкова UTXO-то. Примерно имаме едно UTXO и ако има едно UTXO, може да пуснем само една транзакция, докато не ни се върне рестото, което при Ethereum го няма. Може да питам нещо? Тогава бенефита да се използва Ами към момента бенефита примерно е, че може да се... Hydra в случая е Proof of Stake. Съответно, сега имаме един сервис, който е точно Delegated Staking. Т.е. ние делегираме някакъв баланс, определени UTXO-та, които започват да извършват стейкване, т.е. офлайн стейкинг. Също така, чрез това ние екстендваме така добре познатата платформа, която е Bitcoin, като добавяме смарт контракти. Да, наистина има доста врътки, които трябва да се направят или някакви ограничения, но спрямо Ethereum е доста по-евтино към момента. Да. Някой, ако се сеща за някакъв друг кейс, може да сподели. Аз често трябва да се питам доста време, защо не знам. При принцип може да се търси едва не по-голямо security на протоколно ниво, обаче също време нямаш протостейк, друг плод, много си протостейк. Често трябва да виждам, може би комуникацията на протоколно ниво може да е по-бързо, обаче това няма много. Самия чейн пак като информация пак е доста тежък. Така че не знам това идеята. Да, наистина. Нали, звучи кул комбинация между двете най-известни неща, да, обаче малко не нужен помощ. Добре. Добре, някакви други въпроси да имате?
момчето в момента в шок. Да, малко ти е, нали, това ще се случва регулярно, ще говорите за тези неща, които имаме в блокчейн, ще почнем да едно ще поговорим за лагане и ще задълбочаваме малко-малко, като всички са на едно добро ниво на разбираност. Да, към момента тази презентация просто е запознаване с понятията, т.е. какви по-големи типове чейнове има, какъв тип транзакции съществуват. Наистина има страшно много в момента и няма как да се покрие всеки един edge case, но това са може би два от най-използваните варианта и калкулирането на фиитата, създаването и използване на UTXO-та и контракт коловете. За контракт коловете може човек да седне да се говори с дни даже за всичките неща. Така че това е лично мое мнение. Хубаво всеки ден, или ай добре да не е всеки ден, да се опитате да четете някакви нови неща, защото всеки ден излизат нови чейнове, всеки ден излизат нови платформи. И наистина би било добре всеки да се образова в тази насока, защото малко или много светът е тръгнал натам и е добре хората да разбират. Аз съм един въпрос по-конкретно за битва на лайфчейновите, точно че е хибридните. Какво се определя един настен транзакшен output за мачурни? Добре, имаше въпрос за мачуритито на unspent transaction output-ите. А в случая, какви критерии се определят, че на един даден UTXO трябва да мачурни и за колко блока? Това ми е много интересно, тъй като например, при биткоин имаме и трябва да чакаме примерно 100 блока, за да може да ви даден UTXO като Coinbase да си мачурни, това да го използваме. Като сега пък примерно при хитра са техни блока. Да, maturity-то реално какво представлява? Верифицира се, че този изкопан output, тъй като има Coinbase транзакции. Coinbase транзакцията какво представлява? Изкопава се някакъв токен, т.е. дава се като награда на някой от валидаторите. Дали ще бъде купач, дали ще бъде стейкър, вече зависи от чейна. Съответно, при биткоин са доста по-малко конфърмейшените необходими за мачурване на дадения токен, тъй като процесинг пауъра и като цяло всичко, и чейна върви доста по-бавно. Съответно, не е необходимо да трябва да чакаш твърде много време, за да можеш да използваш своя баланс. Докато, примерно, при Hydra имаме 2000 блока, тъй като излиза може би на 4 секунди вече блок, което това е един вид защита от това да не се случи дайвърч на чейна. Тоест, трябва някакво време за да се валидира, че това, което ти си изкупал, е валидно. И наистина и другите да го валидират и трябва да мине някакъв период от време. Тоест, горе-долу мачурването се определя спрямо от това колко блока минават за определено време. Да. Това реално се разбира на протокол ниво на самите девелопери. Да. Идеята е, че ти се опитваш да подсигуриш възможно на ревод security, тъй като ако веднага при всяко на изкупаване на блок се пуска директно новите токени и даден юзер може да ги похарчи. Това може да доведе до проблеми, когато стане разделение на чейната, тъй като това, че могат да правят едно, да успеят да излъжат чейната, така че да имат някакъв инсент да получат тези пари, с които да направят нещо друго. Идеята е, като има това време, в което да се едно като cooldown период, в който да мине, за да е сигурно, че чейна е продължил по правилния начин и дори да има някакъв форк, той вече добавяме сметнат за невалиден. Затова има това време, което се изчаква и за това предвид колко е времето, което минаваме и колко е доста по-голямо. Защото това намаляване на блок тайм, увеличаването на транзакциите от блока, по принцип се води по-ниско security. Там дали сте чули за блокчейн трилема, но да, ще има шанс това да бъде. Да. Добре. Не знам, може да потвърдите тези, които сте онлайн, дали си чуят това добре, като обяснение? Да, почти. Ще трябва следващия път един микрофон за публиката, според мене. Да, ще трябва да има и за микрофон не, за просто публиката. Просто ще добавя субтитри тук. Това, което каза, е, че е свързано изцяло с security. Тоест, когато имаме увеличение на транзакциите в даден блок, това
води до намаляване на security-то и съответно, както казахме, че може да се получи разклонение на чейна и даден купач или стейкър да започне да валидира блокове, които не са приемани от мрежата, но той да не го разбира и съответно да се трупат някакви баланси и някакви средства, които реално са невалидни. Добре. Някакви други въпроси? Това е нуждата при Coinbase транзакции и даване на пресни. Добре, въпросът е каква е нуждата от тези Coinbase транзакции, защо трябва да се вкарват такива токени? Ами нуждата е такава, че един блокчейн върви напред, когато някой валидира, че даден блок или дадена транзакция наистина се е случила и е правилна. Съответно, този случая Node трябва да получи някаква награда, защото той извършва работа. Когато извършваш някаква работа, искаш да вземеш нещо накрая. Тоест ти предоставяш хардуер, софтуер, пространство и примерно трафик и в същото време обратно получаваш определената валута. Може би да си фразирам въпроса. Защо някой вкарва много коини в ефект системата си? Другите не вкарват нови, а просто почват да обслужават. Ами, това вече зависи от както Росен каза преди, зависи от девелоперите и се имплементира на протоколно ниво. Има доста от чейновете, когато се плати дадена такса за транзакция, част от тази такса се гори, т.е. се прави дефлационен механизъм за намаляне на саплая на токените в мрежата. Обаче в същото време, когато някой валидира даден блок, той пък получава награда. Съответно има и двете. От таксата се гори и това изгаряне е по-малко от реворда, който се получава, обаче пак е дефлационен механизъм. Зависи, по принцип може да се направи да е повече. Пак протоколно ниво. Тоест може да се гори доста повече, отколкото се изкупава. Нашия блокчейн лид иска да се включи. Имаме ли Марк? Имаме, да. Добре, здравейте на всички. Значи, какво е идеята? Принцип, първоначално, като се заражда блокчейна и биткоин като най-големия пример за това, имаме Proof of Work. При Proof of Work имаме купачи, които трябва да купаят. Това е свързано с разход на страшно много енергия. Транзакциите в мрежата, които юзерите правят, не са много. Всички знаем, че събират такси от тях. И когато даден майнер образува блок, имаме хикс на брой транзакшени вътре, които дават хикс на брой фи, което е реално биткоини. Майнера получава тези биткоини като купае, обаче те са били доста недостатъчно, тъй като в крайна сметка мрежата е нова и тепърва започва. Дори всъщност вече като е развита биткоин мрежата, отново разхода за купаене е толкова голям, че тези такси не са достатъчни да инсентивизират майнерите. И затова го има този Coinbase и тази допълнителна награда, която се дава на тези, които оцелят блок, за да може хем малко по малко всъщност да се пускат всичките биткоини в обращение, които трябва да се пуснат. И това, нали, е предвидено до 2020 някоя година да се изкупаят 99% и нагоре от биткоините. Обаче това до някъде може да води до проблеми, тъй като постоянно в мрежата, в икономиката на биткоин се наливат повече биткоини. Нали, там знаем, че е фиксирано и в крайна сметка така се определи икономиката, че този фиксиран амаунт се изкупае бавно и да не натоварва от икономически план мрежата, защото знаем какво се получава. Имаме supply, имаме и demand. Тоест търсене и предлагане. Когато много се увеличи supply, а няма demand, цената на дадения ресурс пада надолу. Когато пък има голямо търсене и умерен supply, тогава цената
малко-малко се вдига. Защото, нали, в биткоин е казано, имаме толкова сапой, който ще се появява малко-малко и надеждата е, че demand, т.е. търсенето на това нещо ще се увеличава. А реално какво е биткоин? То е горивото, за да може ние да извършим някаква работа на този чейн. Т.е. ние си плащаме с биткоин, за да може да разменяме този ценен ресурс. И какво правят в Ethereum? Първоначално те започват по същия начин, само че там няма фиксиран supply на етериума. А знаем, че във всеки блок се дава награда от етериуми, за да може майнерите да са инсентивизирани отново. Обаче като етериум продължава да расте твърде рязко, т.е. този supply се вдига твърде много, деманда не се променя чак толкова рязко, цената ще почне да пада и този ресурс вече няма да е толкова търсен. Затова по едно време в EIP 1559 всъщност те решават, че трябва да вкарат по някакъв начин дефлационен механизъм, който да работи така, че да не се получава това падане на цената заради твърде големия сапой. И там решават, че вече за всеки блок ще има base fee, базова такса, която се определя в крайна сметка на база на всеки нов блок, се вижда колко е бил пълен блок с транзакции и ако блока е твърде пълен, значи това означава, че базовата такса трябва да се вдигне, защото явно тази цена е твърде добра за юзерите. Ако пък са малко транзакциите, base fee-то се сваля, за да може да стане по-удобно и да влизат повече транзакции в блок. Това base fee винаги се гори. Когато влезне блока, base fee-то, това са парите на юзерите, които са платили за транзакции, то се изгаря и вече имаме друго, priority fee, което пък отново си отива при майнера, който е изкопал блока. И по този начин имаме хем изгаряне на процент от това, което е в мрежата като етериуми и същевременно отново се дава инсентив на майнерите. И сега по-интересно е, че откакто етериум влезна в Proof of Stake, там имаме една промяна. И аз затова обяснях и аз още съм на мнение, че етериум цената му ще се покачи най-вероятно. Нали, това не е финансов съвет, да знаете, това е лично мое мнение. И защо мисля, че е така? Защото в момента това, което трябва да се даде на майнера като инсентив, става много по-малко, тъй като вече нямаме всъщност майнери, имаме стейкъри. Те не харчат толкова много енергия, че за да могат да получат същата печалба. Тоест, ако до момента, това тук говорим да кажем в американски долари, майнера е харчил толкова пари за енергия, ето тук, и priority fee-то, от priority fee-а получавал ето толкова, да кажем. Тоест, от всички таксите, които се събират, както и от това, което се дава като награда от блока, е получавал толкова. И това на него му е печалбата. В момента той харчи ето толкова енергия и това, което му трябва да получи като награда е толкова, за да може отново да има същата печалба. Това означава, че много по-малко нови етериуми ще се създават, които да влизат в мрежата на етериум и да увеличават supply-а. И същевременно пък base fee-то, което се гори, остава също. Тире ние гори много повече, отколкото създаваме и това увеличава до голяма степен дефлационния механизъм. Сравняват го, мисля, че с 3-4 халвинга на биткоин, този дефлационен механизъм, който се получава в момента при етериум. И затова, чисто икономически погледнато, би трябвало при запазване на деманда и намаляне на саплая, цената на ресурса да расте. Тя е направена. Тя е направена, защото в крайна сметка те не се нуждаят от, както казваме, от тези големи суми и няма и да ги получават, разбира се. Това беше реално най-голямата промяна, която може да се погледне от широкия свят, която се случи сега в Ethereum с влизането на Proof of Stake. Защото реално в момента няма промяна в блок тайма, няма по-бързи транзакции. Това ще се случи чак когато дойде шардинга и вече имаме едва ли няколко мрежи, които се валидират на едно място. Но в момента най-голямата промяна беше това и очакваме, че следващите месеци това несъмнено ще се отрази на икономиката на Ethereum. Та да.
И да се върнем на това, откъдето почна коментара, всяка мрежа сама избира, в крайна сметка, токеномикс, го наричат най-вече в този свят на блокчейна, но в крайна сметка икономическия план, по който да се движи, за да може да има една стабилна мрежа с ресурс, който е ценен, защото в крайна сметка Ethereum е един ресурс, цялата мрежа е един ресурс, който хората влизат, могат да правят различни неща, да купуват, да продават, да правят икономически сделки, да сключват сделки по някакъв начин, да обменят ресурси. Та в крайна сметка Ethereum е мястото и средството и горивото за това нещо. И ние си плащаме с този Ethereum, така че това е буквално един ресурс. И целта на девелоперите, на хората, които създават тези мрежи, е да осигурят добро икономическо състояние на своя ресурс, за да може той да се използва и да се намира за ценен от хората. Значи смахнам шляпите. Въпросът е дали Ethereum също имат фиксиран supply. Не. Аз точно това казах преди малко, че там обзето се дават награди на база изкупаните блокове, но supply не е фиксиран. Това може да се променя. Винаги, в крайна сметка, знаем, има, това е софтуер, има апгрейди, може да се стигне до по-добри варианти, които те да измислят, но в крайна сметка supply не е фиксиран и те точно за това се играят с този дефлационен механизъм, с това горение на такси, за което говорим, което пък в момента става още по-силно, защото се купаят доста, т.е. създават се доста по-малко нови Ethereum, а се премахват доста повече в сравнение с преди апдейта на Proof of Stake. И да, те по този начин си осигуряват своята мрежа. Служи си ти слушал? А, окей, окей. Ами, аз бих казал, че идеята на двете мрежи е различна. Биткоин, каква му е идеята? Той трябва да е алтернатива на парите. Той е средство, което да запазва стойност. Едва ли не най-добрите пари, които сме имали ние до момента. Като се замислим в исторически план до момента, кои са най-добрите пари, които света е виждал, това са златото. Защо е така? Защото то има определени качества. Какви са тези качества? Имаме почти фиксиран supply, който знаем, че увеличава средно 2% на година и не може да се увеличи много повече. И всъщност това е най-основното му качество, защото всички други пари, които човечеството е познало, минавало се е през камъни, минавало се е през разни мидички, в Африка после мисля, че е нещо подобно на стъкло, но в крайна сметка с напредването на технологиите идват от другия континент по-умните, понасят на даденото място много повече от този материал, примерно както в Африка идва Европа, понасят много големи количества от това, което всъщност в Африка използват за пари. Първоначално те се чувстват супер, защото имат страшно много от парите, които хората там намират за ценни и могат да обменят всякакви стоки. Обаче после говорим за supply, той се увеличава страшно много заради голямото количество, което внасят от Европа. И в крайна сметка хората разбират, че тези пари вече не са ценни. Какъв е проблема на сегашните ни книжни пари? Отново е същия. Държавата решава и печата ново количество, което вкара в обращение. И човекът не може да бъде сигурен левът, който има днес, дали ще струва нещо утре. При златото как е? И всъщност исторически погледнато отново държавите, които са държали най-дълго златния стандарт, са най-добре икономически били и тогава, и наши дни. Та, на златото това много голям е плюс. Знаем, че имаме почти фиксиран supply, който може да се увеличава много малко на годишна база, процентно погледнато, защото просто по-голямото количество вече е изкупано. Обаче то си има минуси. Има минуси, че трудно се пренася. Все пак неговите свойства с времето, колкото и малко да се нарушават, те се нарушават. Може да се фалшифицира доста лесно, тъй като нали, оставаш малка част от монетата, облицоваш с нещо друго и така нататък. Трудно е човек с прости средства да определи дали това, което му се дава като монета златна е истинска или има примеси вътре в нея. И това са неговите минуси. Докато при биткоин нямаме този проблем. Тук знаем, че
Биткоина си е биткоин, той не може да се наруши, тъй като е нещо дигитално. И същевременно отново имаме някакъв фиксиран supply, който няма да мърда. Нали? В крайна сметка, да, софтуер е, но за това е децентрализиран, за да може цялото комьюнити да реши, евентуално ако трябва да има промяна, отново ще бъде решено от цялото комьюнити, от всеки един човек, който държи ноут. Нали? Говорим в най-чистия случай. Та, за това хората смятат биткоин за едва ли най-добрата, най-добрите пари създадени до момента. И затова за двата механизма, по които работят Ethereum и Bitcoin са различни, защото едното иска да е най-добрите пари създадени до момента, а другото иска да е платформа, която да ни дава достъп до нови, модерни и до голяма степен децентрализирани функции. А Ethereum там е просто горивото. И ние искаме добра цена на нашето гориво, за да може то да се съпортва и да се ползва. И отново да няма резки промени между другото в движението. Макар че, нали, знаем, криптовалутите в наши дни са много са ресурс с силно променлива цена, но идеята всъщност е това да не е така и да се постигне една стабилност в тези цени, за да може хората спокойно да си ползват Ethereum, за да правят, за да използват функционалността, която искат. А в биткоин да са сигурни, че цената му ще расте, но няма и да пада, като погледнато в времето напред. Просто са различни нещата, които искат от двете мрежи. Според мен е тази голяма промяна в цените е по-скоро на база, как да кажа, заради тази човешкия фактор, заради това, че е нова технология, заради това, че има страшен грид от време на време, след това пък се появява страх, спекулации и така нататък. Но иначе, ако гледаме нещата на базово ниво и това какво ни предлагат тези две решения, би трябвало да са доста по-стабилни цените на тези ресурси, защото за мен са ресурси. И така. Да, също аз запитам някои въпроси. Има ли? Още. Ако не да... По принцип, Макс Фи е... Петър пита каква е разликата между Макс Фи и... По принцип, Макс Фи го използват за Бейс Фито, максималното Бейс Фи всъщност, защото ти следваш някакво Бейс Фи, но не знаеш всъщност на следващия блок какво ще е Бейс Фито. То може да е останало също, може да се е променило, може да е отишло нагоре, надолу. Затова ти казваш, аз съм готов да платя максимум, примерно, едно Wii Бейс Фи. Също така, съм готов да дам две Wii Priority Fee. Това означава, че макс фито, което аз ще платя, е 3. Вече, ако по някакъв начин има промяна в мрежата, в блока, в който твоята транзакция влиза, мога да ти излезне и малко по-малко, но ако е повече от това, просто транзакцията няма да влезне. И затова имаш реално и макс Priority Fee. Да, и също така идва от това, че по принцип се използва термина Max Priority Fee, заради това, че всъщност ти може да се наложи да платиш по-малка такса, а не тази, която ти си записал. И вече пък Max Fee е комбинация от Max Priority Fee, което ще платиш, плюс за Base Fee-то не съм сигурен дали има термин Max Fee, но да, може да кажем Base Fee плюс Max Priority Fee, това ти образува целия Max Fee. Защото, нали, мрежата, ако е по-натоварена в следващите няколко блока, Priority Fee, което трябва да платиш, може да е по-малко. Обаче пак може и мрежата да е скочила и ти за това кажеш, аз съм готов да платя примерно 20% отгоре дори, ако стане така, че мрежата е натоварена, но да ми мине транзакцията. Добре. Той Роската може би не ме чува, но аз искам да благодаря на Роси и на Валери.
за нашата първа сесия, която направихме. И другата сряда ще направим следващата сесия, в която да си говорим още такива интересни неща. Така че благодаря на двамата и съответно след това вече ще видим каква ще бъде следващата сесия. Приключваме с Лърна и отиваме на лънч. Добре. Да, Валерий, не те чувам и ние също благодарим. И ето, Валерий, да, благодаря за вниманието и следващия Лърн преди лънч.